Минути с Нина Александрова. Всеки ден от 10 часа по Дарик Радио. Здравейте, аз съм Нина Александрова. Започва Кой говори. Паралелно трябва да водим два разговора, според мен, за това дали здравната ни система ще издържи, за това колко отговорни трябва да бъдем ние в условията на карантина, но трябва да водим и другия разговор за бизнеса, за икономиката, дали икономиката ще може да издържи на икономиката също под карантина, как да бъдат защитени правата ни като работници, защото държавата не може без икономиката си, държавата не може без бизнеса и ако бизнеса търпи големи загуби и големи щети, то ги търпим всички ние, като граждани на тази държава. Затова ми струва, че този разговор е не по-малко важен от здравната система и въобще как тя е организирана и как издържа на този стрес-тест в момента. Казвам добър ден на Радосвет Радев. Здравей. Здравейте. Представям ви като председател на Българска стопанска камара, на най-голямата работодателска организация, защото това е разговора. Разбира се, в чисто човешки плани и за медиите можем на финала също да кажем. Това е много важно. Но сега за бизнеса. Имате ли вече данни колко са загубите на бизнеса, колко хора са засегнати от това, което се случва? Бизнес под карантина, никой не беше подготвен за това. Пандемията се случи в момента, в който българската икономика беше на свой исторически връх като развитие. Никога България не е била толкова богата, с толкова работеща икономика, с толкова сериозни позиции на европейските пазари, с толкова високи нива на износа. Знаете, че само преди месец нашите новини започваха с това, че бизнесът има нужда от работна ръка, защото не може да смогне на изпълнение на поръчките. От тази гледна точка, това, което ни връхлетя в един момент, в който като че ли имунната система на бизнеса е била най-развита. Казвам го това нещо, защото пандемията се случва без да побира икономическото развитие на отделните държави. И без пандемията от коронавируса, икономическите показатели на Италия, която е третата икономика в Европейския съюз, бяха доста плашещи. И сега в момента това, което се случва в Италия, просто един катализатор на задълбочаващите се сериозни, съществували и преди пандемията... Икономическа криза, буквално криза. Беше там. Точно. Политическа, икономическа. Сега, колкото до конкретното измерение на щетите, най-вероятно и най-добрите аудитори, и най-добрите анализатори ще имат работа година след като тя приключи. Никой не познава такъв не само социален, но и стопански шок. Дайте си сметка само най-простото нещо. Заради абсолютно разбираемите и резонни мерки на защита на националните граници, логистиката в Европа приключи. В момента ние се радваме на постигането на някакви временни споразумения за транспортни коридори. Просто нещо да мине от точка А до точка Б. И когато като конструкция Европейския съюз е направен, нали, в най-идеалистичния си вид, то е с Шенгенското споразумение без граници, изведнъж националните системи за здравеопазване, за сигурност и така нататък, спират и се появяват граници. На практика в момента европейската карта на коронавирусно заразените нации прилича на средновековна Европа. Тогава, когато всяко княжество си е имало свои граници и имало свой митнически режим. Това, което най-много се гордеехме и радвахме и така го бяхме превърнали като в нещо толкова нормално, свободно придвижване на хора и стоки, нали винаги? Да, Европа, свободно, няма такова нещо вече. Това е 75-та година, Хелзинки. Нещо, което е било мечта, почти осъществена в собствения ни живот. Така че мога да кажа, че след
След началото на епидемията и в България, можем поне да очертаем три група компании, в зависимост от реакцията на средата и бизнес партньорите им. Първата са работещи, т.е. тя е средната категория в интерес на истината. Това са работещи с затруднения фирми, но работещи заради изпълнението на поръчки, имат осигурено финансиране, имат там големия проблем е как да довършат онова, което е поръчено. Това са обикновено тези кооперирани с Европа доставчици, защото в България се произвежда елементна база и агрегати, които се интегрират или в странство, или са част от производствения процес. Да кажем, шивашки фирми, които имат поръчки от Италия, от Испания, можем ли горе-долу? Да, нещо такова. Или пък толкова многото наброй предприятия, които работят в различни сектори на автомобилната индустрия. Да. Които трябва да изнесат тази продукция и там се чака. И това са предприятия, които трябва да получат една наистина смислена подкрепа, за да могат да завършат онова, което е започнало като производствен процес, защото това е процес, това не е нещо, което е да го купиш готово в магазина. Но те имат и така, имат и ресурси, имат и резервите да работят. Добрата, първата група, тези, които са вече много печеливши, които преди кризата не бяха такива, са групата на свързаните с пандемията продукти и условия, фармацията безспорно, търговията безспорно, доставката на храни категорично. По нов начин изглеждат вече интернет компаниите. На тях в момента при прогнози за 2-3 пъти нарастване на бизнеса им. В момента някои анализатори говорят за 20-30 пъти ръст на интернет компаниите, защото на практика едно от големите последствия на кризата е така ускорената ни дигитализация, следствие на принудителната алиенираност на всеки човек. Всеки сега, за да спазва и извънредните мерки, и сигурността, и здравните мерки, трябва да си стои сам вкъщи. Какво прави човек, като е сам вкъщи? Айде, слуша Дарик радио, прекрасно, гледа телевизия и останалото време в интернет. Било за да чете новини, било то за да се забавлява. Между другото, филми, платформите са... Точно така, стриминга и всичките тези неща се случват и те бурно в момента се развиват. И последната група, за съжаление, са компаниите, които просто коронавируса ги смачка за една нощ. За съжаление, в този отрасъл попада и медийния подотрасъл. Медийния отрасъл, защо? Защото се оттеглят реклами. Точно така. Защото се оттеглят рекламите, Точно така, но в известен смисъл, медиите заедно с здравопазването и системата за сигурност в държавата са може би трите най-важни дейности в такъв момент на криза, защото пък крайна сметка, ако ти имаш 7 милиона алиенирани българи, единственото място, където те стават точно се през твоето предаване или през предаването на Мишо Дюзев. И тогава, когато кажем да, и последният заразен е излекуван, това пак трябва да се чуе по медиите. Трябва да се чуе. И е важно кой говори, трябва да говорят лидерите, важните, да информираме, но да поговорим за тези, разбира се, за мерките на държавата, дали са адекватни на този етап. Ще говорим обаче за тези, които казахте, за една нощ ги смачка тази пандемия. А като вървим по улиците, виждаме затворени магазинчета, затворени ресторанти, просто много, много тъжна гледка. Това ли са търговците на дребно, на едро? Ами да, вижте, на практика е задраскан целият отрасъл на заведенията за хранене и въобще за прекарване на свободното време. Други въпрос е, че от една страна свободно време имаш колкото искаш, но в момента заради забраната да го ползваш по начина, по който си го ползвал преди заразата, всичките тези заведения в момента са на... Няма ги. Просто ги няма. Тази организация е член на Българска стопанска камара с председател Ричард Алибегов.
там буквално неделя срещу понеделник бяха освободени стотици, ако не хиляди хора. Хиляди хора. Туризма, много важен сектор за България, сектор, който наистина е на ръба според мен в момента. Не, туризъм в момента просто е задраскан. Виждате, пак не коментирам основателността, разбира се, че това е правилно решение да се спрат онези зони, които могат да бъдат инкубатор на взаимно заразяване, като това, което се случи с пистите на Банско и Пампорово, но слушах вчера в Дарик Мариан Беряков, който е изпълнителен директор на Пампорово. Той имам чувство, че той не разказваше за туристически сезон, а все едно предаваше комюнике от бойното поле. Там е тотална катастрофа. Морският туризъм, това, което общо взето е масовия туризъм, и България като дестинация се така дефинирала като лесно достъпна, евтина дестинация, там също е катастрофа. Там също е катастрофа, защото до миналия понеделник нивото на резервациите не беше по-ниско от това на миналогодишните, миналия сезон. В миналия вторник за първи път дойдоха първите мейли с канцелиране на вече потвърдени резервации. Най-големия проблем, действително се, че никой не знае колко време продължава това. И аз няма как да ви питам, знам, че прогноза не може да се прави. След Брекзит всички прогнози изглеждат безумно, според мен. Но ако това наистина приключи в първо полугодие, шанса някакъв за туризма, морски и летния, е това, че обикновено след такива епидемии хората имат нужда и от бързо възстановяване, и от бързо, как да кажа, ресоциализация, бърза ресоциализация на общо взето алиенираните до този момент хора. И в известен смисъл тогава българския морски туризъм може да се окаже една добра лечебница, защото всичките ние, това е доказано, в момента стигаме до дефицит на витамин D. А витамин D се прави на плажа, на слънцето. И серотонин, хормона на щастието също. Категорично. Така че, ако имаме шанса да приключим в първо полугодие с тази криза, смятам, че някаква надежда за морския туризъм има. Може би трябва да проявим и това, което на момента ми се струва, че проявяваме към този момент, съпричастност, да останем на море в България, да останем тук, да подкрепим българската икономика. Ами, аз смятам, че точно в този момент хората едва ли биха били имали нужда от дълго убеждаване, защото наистина това просто през 2020 година можеш да си останеш в България. Може да си останеш. Добър призив така да бъде, дано всичко приключи наистина първите 6 месеца на тази година. За работниците, които са освободени, господин Радев, хиляди хора остават без работа. Несигурност голяма има, като че ли? Ами, понеже първият въпрос беше за мерките, които ще предприеме държавата, да. Аз трябва да кажа, че до този момент предприятите мерки са никакви. По-скоро има анонсиране на някакви мерки. Нека да видим какво ще бъде. Ама кога, крайна сметка, до кога да чакаме? Ами аз това се опитах, защото вчера имаше поредица институционални срещи на представителите на работодателските организации с президента на републиката и с финансови и икономическия министър и министъра на туризма. Смятам, че бавенето и дългото умуване какви да са мерките е по-вредно, отколкото да се вземат малки или недостатъчни на първо време стъпки, но да се вземат някакви такива. И понеже бизнесът общо взето се опитвал да се справя и успява да се справя, но и без държавата, трябва да ви кажа, че и в момента той се самоорганизира в тази криза да действа антикризисно. За мен е удоволствие, че точно Българска стопанска камара в Шумен, например, откри сметка по инициатива на собствениците на компанията Теси. Тук няма да ми забраняваш да казвам компании. Не, няма по време на криза, не. Брати Кюрчиеви, които създадоха сметка и целият бизнес, между другото, с Българска стопанска камара Шумен с председател Николай Тончев, събират от нарочно открита сметка ресурси за подкрепа на общината в тази криза.
Така че когато някой почне да ми отговори за безотговорността на българския бизнес, той сега да го видя. Защото вече има такива проекти. На община, на конкретна болница се помага и всичко това е българския бизнес, лидерски. Така е. В момента в Стопанска камера, в София, Българска стопанска камера, обмисляме, разбира се, дигитално, няма друг начин да бъде, платформа, в която свободни ресурси на българските предприемачи да се разменят там, където са излишни, да бъдат предоставени там, където са нужни. Тук става въпрос, примерно, за излишен персонал, за, примерно, точно както казваме, приключват работа, заведение от днеска за утре. Има 160 работника, предоставя се, да афишират се, ако трябва да се пише с какви квалификации и умения са. А в този момент, онзи, който, примерно, в групата, която започнахме, група 1, има спешна нужда от нощна смяна, за да се доизработи онова, което трябва да бъде експедирано, да бъдат наети. По този начин и единия, и другия вършат полезни за обществото неща. Същото нещо става въпрос и за предоставяне на излишни, да кажем, и ресурси и суровини. Така че ние ще се опитаме този бизнес да бъде отново самоорганизиран, защото, пак казвам, български бизнес не е видял много хубави неща от държавата си. Не може да останете, колкото и да се самоорганизирате и да сте мобилизирани в криза, няма как да останете без гърба на държавата. А държавата е доста задлъжняла към бизнеса. Бави плащания, това се отразява... Значи вчера финансовия министър каза, че принципно няма забавяния, но представителите на строителната камера казаха, че неразплатените стойности са някъде към 1 млрд. 600 млн. лв. Горанов предложи нещо, което на мен ми се струва прагматично. Обявява, от днеска трябва да има телефон в Министерство на финансите, който всеки предприемач, ако има взаимоотношение с държавата като възложител, може да се обади и да получи информация колко му е забавено плащането, до кога и на какво основание, или пък най-малкото да ускори процеса на получаването на тези възнаграждения. Които са честно спечелени. Да, те са пари. Изработени са на бизнес. Трябва да приключваме, за да чуем новините на Дарик Радио в 10:30. Накрая в чисто човешко качество. Не сме виждали такова нещо. И в чисто човешки сме изправени пред много голямо изпитание. Как да се справим? Ами, пак ще се върна на тук преоткрития Далчев от онзи ден, че в такива времена на изпитания се виждат добродетелите, във времената на благоденствието се виждат недостатъците и пороците. Аз смятам, че всеки има различен разказ в човешки план за това, което се случват. Има хора, които са разделени принудително, има хора, които сега се учат да са разделени, има хора, които не могат да видят родителите си. И не за това, защото са непризнателни синове и дъщери, даже говоря за моята собствена майка, защото трябва да я пазим нея. Ние си го налагаме. Аз никога не ми се е случило това нещо 3 пъти на ден да зареждам телефона си. Той стана част от биологията ми. Така че повече вяра в себе си, витамини и спазвайте наистина и много за рестриктивните, но в крайна сметка животосъхраняващи изисквания на специалното положение. Радосвет Радев, благодаря ви за този разговор.